На пресконференция днес стана ясно, че Рали Сливен 2012 година, което ще се проведе от 28 до 30 септември, ще се излъчва от Евроспорт по директна покана на телевизията. Телевизията ще излъчва по 4-5 часа от състезанието в рамките на 3 дни, а около месец и половина преди ралито в ефира на Евроспорт ще бъде пуснат клип, който да рекламира състезанието, съобщиха организаторите. Очакват се промени в маршрута, като скоростните етапи ще са Стара река и Българка. Организаторите очакват огромна посещаемост, около 60-70 хиляди души, а екипажите се очаква да достигнат 80. Притеснения за сега има само около това, къде ще бъде изграден сервизният парк. Проблема трябва да бъде решен до един месец. Значи въвеждаме спускането на Стара река. Един от най-атрактивните скоростни етапи не само в България, но и в Европа. Пускаме Стара река, цялата Стара река ще се кара на спускане първия ден и втория ден въвеждаме спускането на скоростен етап Българка. Значи Евроспорт, не споменахте, Евроспорт ще предава директно между 4 и 5 часа, директно 3 дена от ралито. Ще предава директно. Евроспорт си идва с оператори, телевизионни, техни. Евроспорт иска от нас да им осигурим хеликоптер под наем, който ще се управлява от техен пилот и ще се заснемат от техни оператори. Директно от ралито. Имайте напред, значи вие сте журналисти, знаете, той заснема директно, обаче няма да заснема само Балкана и само горите, а ще заснема и части от нашия град. Това е едно предимство, което не виждам до сега да се е случвало. Сега, ако някой също така мисли, че Рали Сливен е станало така, не е така станало. Значи нас са не наблюдали няколко години състезанието, вземани са оценките от състезанието от наблюдателите, които са на нашото рали, са вземани оценките и се предлага да влезем в тези серии. Разбира се, не се забравя и комерциалността, парата. Подготовката за състезанието е започнала още декември миналата година, като през март, май и юли тази година се очакват инспекции и посещения в града ни. От ръководството на ралито обявиха, че чужди съдии на състезанието няма да има, тъй като нашите са много добре подготвени и владеят по няколко чужди езика. Имайте напред, че тук ще има огромно посещение. Ще има огромно посещение, както на световния шампионат, така и тук има хора, които са от различни краища на света и те посещават градовете и страните заради събитието. Така че с ваша помощ подсказвайте, нито трябва да им направим една програма, за да им показваме предварително, когато пристигнат. Те ще се интересуват не само от състоянието, от природни забележителности, археология и така. Това ще бъде наша обща задача заедно с вас. На днешната пресконференция присъстваха директорът на ралито Тодор Чанев, заместник директорът Атанас Чанев, координаторът Любомир Дренски и помощник директорът Николай Ченков. Представете си, приятели, какво чудо ще бъде тук. Евроспорт ни идва на крака.